това изложение го няма и господин Путин, няма и Обама, няма много други хора. Значи в хода на разследването ние не сме установили някакви неща, които да са свързани с господин Пеевски, които да касаят описаната от мен схема. Това дело не сме констатирали някакви такива данни, че той е получил пари от Корпоративна търговска банка. Пристрастен в това постановление. 2008 година, то казва, много че Пеевски е тегли в КТБ. Пратете ми го, моля ви се, че вече почвам да ви... Че сигурно някакви много интересни неща пишат. Ами пише, че Пеевски е тегли в КТБ. А ви откъде бяхте между другото? Коя медия?